Разговорите с кандидати за 48-я парламент продължават. Сега при мен е господин Никола Илиев. Здравейте, добър вечер. Добър вечер и на вас. Радвам се да ви видя. Коалиция от партии Български възход. Вие сте представител на тази партия. Бюлетината е номер 15. Вие сте втори в 24-ти многомандатен избирателен район, град София. Все пак, вие сте експерт в областта на финансите и икономиката. Дълги години сте работили в чужбина, в престижни банки и институции. Защо обаче решихте да се завърнете в България? В интерес на истината идва един момент в живота на всеки човек, когато решава кое е по-важно за него. Дали материалното или духовното. За мен, имайки три дъщери, беше по-важно да се пребера в България и моите дъщери да израснат в една по-благоприятна среда, т.е. място, където хората са по-топла кръв, по-готови да си помогнат на един на друг, по-добро намерени и с тази духовност, където липсва в много държави, поради факта, че материалното и финансовите облаги са на първо място. А защо решихте да се присъедините към партия Български възход и с какво ви привлече господин Стефан Янев? След нужното проучване, това беше единственият естествен избор за мен, защото да. Стефан Янев е един изключително принципен и морален човек. Човек, който има много житейски опит, опит да управлява, опит в сферата на това да поема отговорност. И реших, че наистина мога да се захвана заедно с него, да действаме за майка България. Защото за мен, следейки какво става глобално, периода е критичен. Ние трябва като българи да тръгнем смело напред, да си помагаме един на друг, да сме обединени и да закрепим сегашното положение и да работим градивно напред. Добре, може ли с вашата програма вие да внесете малко повече стабилност в страната? Мисля, че можем и де-факто вече сме почнали да работим по определени цели. Стабилност ще дойде през времето с повече производство в определени ключови стратегически сектори. Но краткосрочно трябва да преодолеем сегашната финансова и икономическа криза. Финансова криза от това, че държавата няма пари, имаме голям дефицит, 12 до 15 милиарда. Икономическата криза от това, че липсата на енергийни източници в дадени сфери, газа, която е темата на деня, ще доведе до спад в общото ни производство. Тоест, реалният ни вътрешен продукт ще спадне, както много други европейски държави, с разликата, че България не може да понесе такъв тежък удар. Как можем обаче да се защитим от инфлацията, за която говорим? Имате ли програма за това как да се преодолее? И все пак има неща, които ние не разбираме все още за инфлацията. Вие сте специалист. Аз мога да ви кажа точно откъде идва тази инфлация. Да. Тя се налага отвън, защото ние сме зависими. Ние не си произвеждаме повечето от продукти. Да. Разчитаме ексклузивно в много сфери. А не беше така? На внос. Не е било така, но това всичко стана по план. Mm-hmm. България преди 90-та година имала периоди, където за един месец от годината се е изхранвала, а всичко друго е било за износ. Имаше да и дълъг процес на разруха в много различни сектори, много заводи се нарязаха за скрап, но ние сме хора, които гледаме напред. Тоест, това е проблема, който се е създал през времето. И сме на фаза, където трябва да градим. Не да гледаме назад, защото каквото е станало, не може да се върне. Ние трябва да се учим от тези уроци и да гледаме напред. Тоест, програма за финансиране на малки и среден бизнес, ключови сектори, например земеделието, за да имаме храна. Оттам почваме да градим стъпка по стъпка. Стабилна икономика се изгражда само на гърба на производство във всеки един сектор. Економика, която е базирана на меките таланти, т.е. само продажби или сектори, които не допринасят пряко, държавна администрация, това само надува цифрите на брутния вътрешен продукт, но не допринася нищо реално.
Нашата идея е систематично да изградим България стъпка по стъпка, но да не правиме абсурдни обещания. Няма как да стане лесно, ще стане стъпка по стъпка, имаме план, защото нашата крайна цел с всичко това е да се борим с демографския срив, който се случва. Да. Същевременно, докато говорим за икономика, трябва да разберем, че икономика без хора не може да стане. Ако позволим България да отиде в тази икономическа дупка, която се задава следващите 6 до 12 месеца и се очаква да продължи до 24 месеца, ние ще загубиме още млади хора на глобалния трудов пазар и същевременно ще съсипеме наши български бизнеси. Ние ще загубим и хора в другия смисъл на думата много. В другия смисъл разбирам и наистина е трагична ситуацията, защото просто нашето население е сравнително бедно, специално по провинцията. Да. Доколкото знам, България хората умират на много по-ранен период, т.е. не доживяваме и до 72. Имаме малко над 2 милиона пенсионера, които са систематично съсипвани от тази инфлация. Реалните цифри наистина са фрапантни. Над 20% за тази година, но се предвиждат още поне 8 до 10 за следващите две с натрупване. Излизат някакви цифри, но хората вече не вярват. Много от цифрите са манипулирани, не са реални, но това е с идеята да се продава една друга идея. Тоест, нещата не са толкова зле. Това е идеята, която се продава, а факта е, че нещата са толкова зле. И всичко това е целенасочено. Мога да дам малки примери, защото нали, говорим общи фрази. Разбира се. Порастването на тези цени не стана органично. Има картели в много сектори, които определят цените на суровините. Една от тези картели е свързана с бензина. Мога да кажа, три от най-големите компании в света, Royal Dutch Shell, BP и ExxonMobil, имат нарастък в стойността на дадените фирми за последната година 65, 53 и 20%. Тоест, печалбите отскочиха драстично. Защо? Защото има картела. И тези цени са нагласени отвън и става по принцип с договаряне и едно обаждане. Това го виждаме във всеки един ключов сектор и тази инфлация е систематична. Идеята зад инфлацията е общ спад на консумацията в Европа поне 30% за годината. Тоест средната класа да бъде потисната, спестяванията да се стопят и средната класа да стане малко по-зависима, малко по-послушна. Това са контролни механизми на хората, които притежават повечето от глобалните ресурси. Добре, ако вашата партия управлява, ще позволи ли да се случи това? Ще го лимитираме до определено ниво. И пак говорите за лимит, да. Трябва да говорим реално. Няма да правим празни обещания, това е правено много през годините. Ние не го гледаме от гледна точка на политици. Един държавник трябва да гледа 5, 10, 15 години напред и да говори истински неща, да работи градивно. Няма да се оправим от днес за утре. Първо трябва да се стабилизираме, после да взимаме крачки напред. Не се шегувам, когато кажа, че това е перфектната буря, която идва. Така ли? Ситуация, която се казва стагфлация. Хем стагнация, хем инфлация е нещо брутално. Тоест, бизнесите спират да произвеждат, същевременно цените растат нагоре. Mm-hmm. Също така ще видим криза от към гледна точка на предприятия. Те първа почват в цяла Европа уволнение. Италия де-факто фалира преди една седмица и Европейската централна банка трябваше да почне да прави магарии. Преди да увеличат лихвения процент май с 0.5, трябваше да направят нов механизъм, при който да изкупат облигациите на Италия, т.е. токсични активи да бъдат изкупени, за да се зароват. Обаче тази сметка се плаща от данъкоплатците, но през времето. Де-факто Италия е паднала, Франция се прогнозира да е следваща. България, ако не си... Ние сме по същия път. Като цяло този икономически модел, който се прилага, не работи, за съжаление. Затова ще го видим и с други държави. Ние сме по път, а като цяло България не е толкова мащабна, затова риска не е толкова голям. Италия е 7 пъти Гърция. Аз всички си спомняме какво стана с Гърция. Затова аз съм решил толкова агресивно да се включа, защото много хора пак не реализират, че пазарите ни подсказват. Пазарите винаги гледат поне 6 месеца напред.
Това, което те първа идва, ще ни удари много зле. Всички от нас обаче могат да вземат правилната стъпка. Кои сектори обаче ще удари много зле или всеки един от нас? Всеки, ще ви кажа. Когато има липса на ликвидност в пазарите, в прости думи, кеша изчезва. Да. Всеки търси ликвидност, но банките какво правят едновременно? Дигат лихвените проценти. България взе току-що нов дълг. Мисля, че го говориха за около 4.8%. Ако се върнем година-две назад, с поне процент, процент и половина по-малко лихви се плащаха. Тоест, ситуацията е такава, че едновременно има липса на ликвидност в пазарите. Това ще засегне всички сектори. Абсолютно всички. Когато тези сектори са засегнати, след това виждаме спад в консуматорската способност на хората, защото когато няма толкова работа, няма толкова работни места, заплатите няма да растат на темпото на инфлацията. С този спад в консумация, то е един ефект, където ако от пазара изчезне всичката ликвидност, пазара се топи 20-30-40% надолу. Това засяга всичко. За съжаление, ние сме... Стартовата ни точка е на една държава, която е прекалено бедна. Германия може да го понесе. Франция по неен си начин ще го понесе. Няма да бъде приятно. Преди две седмици, даже може би преди по-малко от две седмици, повечето хора, не знам дали са слушали, имаше интервю на Макрон. И той официално констатира. Хубавите времена приключиха. А ако хубавите времена са приключили за Франция, това трябва да ни подскаже също на нас, че трябва да се стегнем и да ходим. Може ли да прибавим още един аспект? Вчерашното изявление на Владимир Путин, който обяви мобилизация на около 300 000 души и още се говори за това, че е възможна вече наистина гореща война. Как се отрази това на нас, българите? Знаете, много е странно всичко. Имам чувство, че това е малко рециклиране на стари модели. Студената война. Защото от гледна точка, да, това се на пръв поглед се чува и мислиш, не, това наистина е нещо ужасно, ескалация. Но същевременно виждаме практично какво става. Путин спира гъста към Европа, да, по тръбите, препраща повече газ към Китай. Китай съответно изнася втечнен газ към Европа през задните канали с 230% наценка. Също така, в Тихия океан, малки танкери прехвърлят руски петрол на по-големи танкери и пътуват към Северна Америка. А уж има ембарго. Да. Тук има икономическа игра. Не знам, не мога да квалифицирам кой с кого точно играе и защо, но мога да кажа каква е общата цел. Общата цел е спад в консумацията на Европа и, както виждаме, спад в консумацията на Северна Америка. Това са двата континента, които от глава на населението имат най-висока консумация. И консумация това ще се на всичко говорите. Абсолютно всякакви продукти, да. Да. Също така се вижда в всички тези държави, ако се сравнят с Южна Америка, Централна Америка, Африка и Азия, ние имаме много по-висока консумация като континенти. И има някаква система в момента, която е въведена, да се получи спад в консумацията. Идва един момент, където трябва да се плати сметката. През последните 2-3 години се създаде изкуствена ликвидност. Тоест, всички си седяха по домовете, печатиха се евро или от другата страна на океана долари и се консумираше без да се произвежда. Идва един момент, където сметката трябва да се плати. За съжаление, това, което видяхме в финансовата криза 2008, сега се предвижда тази финансова криза да е още по-дълбока, за да не чистка на пазарите. Проблема е това как ще засегне Европа и по-скоро България като цяло. Пак, ние сме от най-бедните и може да ни удари жестоко. Затова ние наблягаме на базови принципи. Финансиране в ключови сектори. Да си нахраним населението. Това е залегнало във вашата програма на Български възход. Ние да се запазим като нация. Трябва да се стабилизираме, за да имаме хора, които да работят в ключови сектори. А има ли кой да го направи това? Имаме кой да го направи, имаме стратегия. Вече сме провеждали определени разговори, проучване в сферата на захранване на различни енергийни източници. Гледаме всички възможни опции. Защото както седат нещата в момента, ако не се задействаме много бързо, още тази зима ще почувстваме грешките, които са допуснати през последните 7-8 месеца.
ние се оставаме без един много стратегически енергиен ресурс, каза. И в най-доброто положение, както седим сега, ще имаме захранване на не повече от една трета от нашите нужди. Но и то на много по-високи цени. Та, в смисъл, нещата са наистина толкова критични в момента и затова всеки трябва да погледне и да вземе правилното решение. Продължаваме ли напред в същия дух, както до сега? И продължаваме ли да копаеме или се опитваме да излезем от дупката? Това е принцип номер едно. За да излезеш от дупка, първо трябва да спреш да копаеш. И това е нашата цел в момента. Да стабилизираме, да сменим мисленето на хората, да гледат градивни стъпки напред. Затова ние не сочим пръсти. Кой какво направил, кой е виновен през годините, преди 10-20 години, не гледаме така. Ситуацията е толкова критична. Ние трябва да се обединим като българи. Всяка една партия, всички добри хора да реализират, че момента е тук и сега и да вземем тази правилна стъпка напред. Това е залегнало във вашата програма на партията Български възход. Какво обаче предвиждате много накратко за облекчаване на хората, които са в неравностойно положение? Е ли възможно те да преживеят зимата? С ситуацията, която имаме сега, ако имат някакви спестявания, да. Ако нямат спестявания, веднага по линия на социални програми държавата трябва да се задейства. 1 милион пенсионера са на минимална пенсия. Те, ако нямат странични приходи, не, няма да могат да преживеят зимата или ще трябва да избират между топло и храна. Това за много хора не е опция. Или болни хора, които не могат да си купуват лекарства, тъй нататък. Кризата ще се задълбочи, ако не вземем и социални мерки. Тоест, когато имаш едно болно общество, където хората боледуват, имат недостатък на базови нужди като храна и лекарства, това няма да ни помогне да се стабилизираме. Ние от първия ден, и вече сме говорили за мерки, за минималната работна заплата, тя трябва да се дигне на ниво, където поне хората да си позволяват базовите нужди и да се погрижим за пенсионерите. Ние имаме дълг към тях. Това са хората, които през времето изградиха България и ние няма как да ги изоставим. Радвам се, че вие в партия Български възход мислите за тази категория хора и че имате разработени точни програми за това как да ги спасим от глад и от болести. Това е да си болест, човек. Да. Преди всичко трябва да си човек. И тази човечност идва от тази духовност, която всички от нас имат в нас. Като погледнеш отвътре, първо трябва да видиш като приоритет, ще се грижим ли за бедните и за слабите или ще ги изоставим. Вие обаче обещавате да го правите и точно разговорът така ни трябва да приключи. Само да кажем бюлетината номер 15 на Български възход. Ще ви поканим и след изборите да продължим този разговор, защото той е необходим на нашите зрители. Благодаря ви, господин Илиев. Още веднъж. Купуването и продаването на гласове е престъпление.